Предупредителна лампа е светнала при три различни курса на самолета, който загуби налягане заради паднала част от корпуса му по време на полет. Въпросният индикатор в пилотската кабина вероятно е свързан с херметизацията. Според разследващите, именно за това Аляска Airlines е решила да спре да използва летателния апарат за пътувания над вода до Хаваите. От Американския съвет за безопасност на транспорта допускат, че може и да няма връзка между светналата лампа и инцидента с Boeing 737 MAX 9. Проверките продължават, а след няколко дни издирване властите намериха липсващия панел от корпуса на самолета в двор на учител в Портланд. Десетки самолети от модела продължават да бъдат заземени заради случая, което доведе и до отмяна на над 170 полета в Съединените щати.